Как да научим нашия Samsung да ни благодари, когато е зареден на 100%? Благодаря ти, Кико, вече съм на 100%. Обичам те. За целта влизаме в настройки, сега режими и рутини, тук натискаме на рутини, сега натискаме на плюса и тук добавяне какво да активира. Слизаме надолу и търсим ниво на батерия, поставяме на колко процента да ни уведомява, например 95, поставяме отметка на равна или над, сега натискаме готово и тук добавяме какво да прави тази рутина. Сега уведомления, показване на персонализирано и тук пишете това, което искате да изговори, когато е зареден. Сега включваме отметката прочитане на уведомлението на глас, натискаме готово, сега записване, тук 95% и всичко е готово.